Пишман крадец бе заловен на местопрестъплението в Русе. 30 годишен мъж се опитвал да обере железария на пазара, но бил засечен от охранителната система и заловен след кратко преследване. Наймателят на магазина, арменец, който от близо 20 години в България, се отървал с чупено стъкло на витрината. 11:30 през нощта някакъв надрусан наркоман, някакъв минал и фърлил една тухла тук на стъклото. Имаше чупено стъкло, иначе няма кражби, нищо крадено няма. Много съм доволен от охранителна фирма, от охранителите. Човекът беше арестуван, задържан до първо районно полицията. Доволен съм и от служителите на МВР. Хванали са го на мястото, като се опитвал да краде. И гонили го да го стигна до рампата, са го хванали. Много съм доволен. Срещу 30 годишния мъж е образувано бързо производство по 3 члена от наказателния кодекс. Щетите по магазина се изчисляват на около 200 лева.